Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа моите как бяха, характеролотовете. Цялото ми комбо ще ви покажам. Сега, първото ми комбо ще бъде това. Виж сега. Ето го и скина, Power Ranger. Ранчката, която преди малко ми гифнаха. Тази. Те се не се вижда. Кирка, тази за 8 рождения ден. Глайдър този. И обувки, защото аз нямам бухално обувки. Ей, тия обувки, доста готинки, безплатни. И това. Нещо. И тук като е за емоции, нещо сме получили много. Нека видим какъв тотален пак спрей ще бъде. Мегазорд. Един от другите ми лют характери. Изчайте ви ги покажа. Хора, и жълто. Ето другия лют характер. Само хора, тези обувки само тях нося. Ето го скинат. Зиги. По този начин го едитвате. За тези, които са взели. Ето я и голд батерията на Daft Punk. Другият Daft и Punk. Не го знам, хора. Но обаче ето го голд батерии. Мен повечето макеф Silver ветра. Но и тази макефи. Затова си ги купих и остана с 50 бакс. Защото аз не си вземам бакс. Ето тази ножка, която уж е черна, а пък аз взех и другото. И този глайдър на Зиги. Нека да покажем третия финален лут характер. Хора, тук и по-малкият брат, че той гледа. Нали? Покажи на Ники на хората здравей. Добре, здравей. Хора, Ники, как оценяш лут характера ми? Ето скинът. Аз имам. Ето го скинът. Ето аранчката, която пак е на Daft Punk. Брутална. Сега на Power Sword, това е на Мегазорда. И глайдър, иска да се сложа и то, ма няма време. И ето го глайдъра. И да, хора, от мен чари, където са други лют характери. И поздрави от Никито, хора, нали? Ники, поздрави им кажи. Много поздрави им кажи. Поздрави. Лека нощ. Да, хора, лека нощ ми вика, защото навън е тъмно. Тъмница. И той ви казва лека нощ от мен. Чао!